Здравейте, приятели! Аз съм Йоана и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео ще ви покажа моето ново райско кътче вкъщи, или поне на мен така ми изглежда и ми е толкова удобно, колкото едно райско кътче. Ако видеото ви е интересно, дайте един лайк нагоре или се абонирайте за канала ми. Нека да започваме. Първо ще ви покажа и самото райско място. То е в стаята ми и нека да го видите. Тъй като времето стана много малко помрачно и затова се наложи да светна лампата. Ето как изглежда част от него. Тук, не знам дали виждате, има едно цвете, което съм го закачила с кърфица. Ето тук, може би се вижда, че има кърфичка. Не знам дали видяхте, но просто не знам. И така, приятели, тук виждате малко по-добре. Тук съм сложила една гривничка с цветенце. Основното тук са цветята. Следващото нещо е отново мое любимо, което всъщност мирише, въпреки че е изкуствено. Сега ще ви кажа как. И така, приятели, това е също едно от моите любими неща. Това е цветето, което е в такава вазичка, то е изкуствено. И мирише много добре благодарение на един натурален спрей на Eva за тяло от именно момина сълза и бадем. Сега ще видите малко кадри от самият спрей. Тук виждате как ви го показвам. Не знам дали се вижда много добре на камерата, но ето как изглежда и самият спрей. Сега не знам дали ви вижда много добре, но ще ви покажа нещо, което точно се... вижда се, възглавничката, още една малка възглавничка и една малка хубава табуретка, на която много удобно се сяда и можете да се облегнете. Дори той може да ви го... не, всъщност това е тя. Дори тя може да ви го каже. Другото мое любимо нещо е именно това нещо, което е направено от герданче и едно цветенце. И то мирише много. Всички цветя сега, включително и гривничката, която ви показах, миришат. Ще видите кои не миришат. Ето тези именно не миришат. Тези с сватбени цветя. И тук също има. Не знам дали виждате нещо. Общо взето. Да, и последното мое искрено любимо нещо е. Но това сладко бебенце, карачолчето. Има цвете. Това не е от самия карачол. Просто съм закачила още една кърфица, както и на това цвете. И така, приятели, това беше видеото за днес. Както вече казах, ако ви е харесало, дайте един лайк нагоре или се абонирайте за канала ми. Чао и до следващото видео!